Добър ден на всички! Много се радвам, че имам възможността в Бургас да запозная, в Деня на репродуктивното здраве, да запозная всички вас с една информация за нашата болница, да изнеса кратки резултати, отчет от 2008 година и с някои наши дейности. Няма да ви занимавам с теми и различни научни публикации, за да може да бъде по-интересно и по-весело. Искам да кажа, че Бургас, освен че е най-хубавият град в България, съпруга ми от Бургас и сина ми е роден в Бургас, и да ви кажа, за 2 години, в които аз живях тук, усетих, че има някакво излъчване, може би от морето, не знам, но бургазлии са много хубави, много приветливи и много усмихнати хора. И много трудолюбиви. Затова те заслужават наистина море от детски усмивки. Сега нашето мото на специализирана болница по обширна гинекология доктор Щерев от 20 години ние създаваме радост. Аз съм доктор Даниела Савова, управител на медицинския център репродуктивно здраве. Сега съжалявам, че е по-светло и така по-бледнеят цветовете. Това е нашата болница. И искам да прочета част от едно послание на майка Тереза. Най-хубавият ден е днешния ден. Най-добрата защита е усмивката, най-добрите учители са децата, най-голямото щастие е да си полезен на другите. Затова ние всички, заедно с Сдружение за чакане и лекарите, които работим в тая област, правим всичко възможно и безкористно, за да имаме успехи и да радваме вас. Най-доброто лекарство е оптимизмът, най-мощната сила на света е вярата, най-стимулиращия дар надеждата и единствената реалност е любовта. Така, искам да започна. АГБО доктор Щерев е първата инвитро болница у нас, частна болница. Знаете,